И здравейте хора, аз съм Доминян и аз ще снимам клипове на различни игри. На Discover Me, на Dominion's Paradise, на това няма да снимам. Примерно на League of Angels, такива неща. На различни игри, много игри. Питате се защо е черен екрана? Тъй като малко съм в тъмна стая, не мога да осветля, тъй като няма лампа в момента. И да, аз ще снимам. Както ви е известно, може и да снимам някой път и с The Boss Leader, обаче на компютъра. Сега ще снимам само на телефона, тъй като тук няма много хубав интернет, по-хубаво хваща телефона и сега съм хванал адски хубав интернет и ще снимам този клип, за да го пусна. Добре хора, това беше от мен. Чао, YouTube!